noise, cause I know what girls want. I know what they like. They wanna stay up and party all night. So bring a friend. Let me talk to you, tell you how it is. I was thinking when I saw that body, gotta get shorty, tell her what the young boy gon' do. Damn them chicks with you, gotta be a kid. They pretty thick with a kick that's sick, that need to be hit. So tell me what y'all gon' do. I got friends and you got friends. They hop out and you hop in. Здравейте! Готови сме за следващия танцов рок. Полуличен танц. Така, изходна позиция. Днеска ще бъде ляв крак напред, десен назад. И така, тръгваме ето по този начин. Дясна ръка през успоредна длан на земята. Плъзгаме напред, като плъзгаме и десния крак. А едновременно въртим ляво рамо в посока назад. Тоест това трябва да изглежда така. Едно и две. Имаме скок от два събрани на два разкрачени. Като отваряме ръце страни, свичи от лакти. Айде да тесваме два. Готови. 5, 6, 7 и едно и две. Да. От тук продължаваме. И като завъртаме десен крак на пръсти и бутаме с лява ръка, лява отворена длан, посока на дясно. 3. Стъпка напред с ляв крак и изнасяме, освен крака, изнасяме и корпуса напред, а сгъваме лява ръка, сгъваме от лак. От тук завъртаме на десен крак, като си помагаме с дясно рамо и дясна ръка. И отваряме. Разкрачени крака, отворен корпус напред. Айде да пробваме всички тези 4 времена до тук. 5, 6, 7 и 1 и 2 и 3 и 4. Добре. Продължаваме нататък. От тук, дясна ръка затваря главата отпред, т.е. поставяме дланта отгоре на главата, лакътя излиза отпред, а лява ръка минава ето тук на кръста. Това е 5. От тук, стъпка с ляв крак зад десен, поставяме лява длан върху дясна и завъртаме на ляв крак, като преплъзваме двете ръце над главата, ги преплъзваме една върху друга. Айде да пробваме това. Това бяха 5 и 6. Готови. 1, 2, 3 и 5 и 6. Окей. Okay. В това положение имаме. Пускаме ръце надолу и с лек скок, отваряйки крака, пружинираме ръце и едновременно с краката. Дигаме нагоре, пружинираме отново и избутвайки с ръце надолу, събираме крака. Тоест това е 7 и 8. Айде да пробваме. 5, 6 и 7 и 8. Имаме двойно пружиниране. 7 и 8. Бутаме с ръце и събираме краката един към друг. Айде да пробваме те втори 4 времена. Готови, работим. 1, 2, 3 и 5 и 6. Разкрачваме. 7 и 8. Хубаво. Айде да пробваме цялата осмица. Тя работи така. Ляв крак напред, десен назад. Плъзгаме крак и ръка. 5, 6, 7 и 1 и 2 и 3, 4 и 5 и 6, 7 и 8. Добре. Айде да пробваме и на музика как ще изглежда това. One of them brand new big boy toys. I do big boy things, I make big boy noise. Cause I know what girls want. I know what they like. They wanna stay up and party all night. So bring a friend. Let me talk to you, tell you how it is. I was thinking when I started about it. Gotta get shorty, tell me. Продължаваме натам. Изходна позиция за втората осмица. Изправен корпус, събрани крака. И работим така. Дясна ръка и десен крак излизат посока на дясно и напред, като завъртаме с тях до наляво, т.е. крака е на контрашпиц, опънат на контрашпиц, ръката също и тя е в контра. Значи, излизат напред и надясно и въртят. Едно, две, дърпаме
с ръка свивайки от лакът и едновременно в същото време свиваме и крака от коляно. Хайде да пробваме това. Готови. 5, 6, 7 и 1 и 2. Добре, от тук продължаваме така. Стъпка с десен крак зад ляв, дясната ръка я поставяме отдолу на врадичката. Избутвайки напред, дясна ръка избутва главата напред по диагонал и едновременно стъпваме с ляв крак. Това е 3. От тук пускаме дясна ръка прес отпред, завъртаме и дигаме двете ръце зад тила, като обръщаме глава надясно и прибираме десен към ляв. Това е 4. Айде да пробваме. Така, имаме 2. От тук. И 3 глава. И 4 глава надясно. Окей. Нека да пробваме всичките 4 времена от тая осмица. Тръгваме от събрани крака и работим. 5, 6, 7 и 1 и 2. 3 и 4. Окей. Продължаваме натам. Така. От тук имаме стъпка с ляв крак, като едновременно смъкваме корпуса надолу и ръцете минават през дъга, като отваряме длани надолу. Това е 5 и... Тоест, забавяме 5 и в последния момент двете ръце поставяме китки с външната част, поставяме на кръста и от тук сменяме краката. Тоест, това трябва да изглежда ето по този начин. Раз, два, три и 5 и 6. Имаме акцент. 6, удар с рамене и с лакти. Добре? И от тук продължаваме така. Стъпка, десен крак зад ляв. Едновременно с това пускаме лявата ръка надолу и завъртаме с ляво рамо. Тоест, трябва да изглежда ето по този начин. Стъпка и завъртаме. Едновременно с това завъртане. Плъзгаме левия крак по земята. Стъпка ляв, стъпка десен. Работим. 7 и 8. Окей, айде да пробваме 5, 6, 7 и 8. Раз, два, три и 5 и 6, 7 и 8. Хубаво, айде да пробваме цялата осмица. Тръгваме. Събрани крака и справен гръб. 5, 6, 7 и 1 и 2 и 3 и 4 и 5 и 6, 7 и 8. Добре, айде да пробваме си и тая втора осмица само на музика първо. Да пробваме двете осмици от начало без музика веднъж. Готови. Изходна позиция. Ляв напред, десен назад. Работим. 5, 6, 7 и 1 и 2 и 3 и 4 и 5, 6, 7 и 8. 1 и 2 и 3, 4, 5 и 6, 7 и 8. Хубаво. Айде работим с файна музика вече. Big boy toys, I do big boy things, I make big boy noise, cause I know what girls want, want. I know what they like, like, they wanna stay up and party all night, so bring a friend. Let me talk to you, tell you how it is, I was thinking when I saw that body, gotta get shorty, tell her what the young boy gon' do, damn them chicks with you, gotta be a kid, they pretty thick with a kick that's sick, that need to be hit. So tell me what y'all gon' do. I got friends.